Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа колекцията си от гривни и часовници. Въобще накити за ръце. Ще показвам всеки един артикул върху себе си, за да можете по-хубаво да го видите. Това ми е любимия часовник, май. Така, ще започна първо от малките гривнички. Ще ги показвам една по една, за да можете да ги видите по-добре. Всяка една е различна. Най-обикновена златиста гривничка, която може да се съчетае с много от моите гривни други. Още една златна гривничка. Цикламена гривничка. Още една златиста с друг принт. Черно с златисто. Тази стария. Гривничка с шипове. Не знам какво съм си мислила, като съм си я купувала. Не я нося въобще. Една много стара гривна, която все още адски харесвам. Винаги ще ми харесва тази гривна. Тя е прозрачна, с формата на веришка е самата гривна. Отново една, която не нося и не харесвам вече. Както ви казах, аз вече не харесвам въобще сребърни накити. Една много красива златно, бяло и цикламено гривничка. Доста голяма и широка. Една много красива гривничка, която си купих от морето, от Несебър, Старият град. Обаче сложих наобратно, ще ви я покажа така. Има сини оченце, розово оченце и едно кристалче. Много е красива и нежна. И едно ластиче. Става на всякаква ръка. Една, може би, тюркоазна на цвят. Не. Не съм сигурна точно какъв този цвят. Тя се окомплектова с тази гривна. И както вече може да се добавят всякакви златни гривни. Извинявайте, това охапва над комар. Ето така се вижда реалният цвят на гривните. Така. Една гривничка, която е посребрена, мисля, че подарък ми от Avon, е по принцип закупена. Също е много нежна и много сладка. Но отново е сребърна, за жалост, и не я нося. Една гривна, която има и сребърни и златни елементи в нея. Има катинарче, сърчице. Да, общо сето това е. Катинарчето е златно, сърчицето е сребърно с кристали. Тя ми е много стара и пак не я нося. Ако се чудите какви са тези звуци, това е майка ми, която готви в кухнята. Това е една кожена гривничка, която имаше една висулка, но не знам къде е отишла висулката. И още две гривнички ми се, че останаха, не повече са. Тази може би ми е най-любима гривничка.
пак с златни елементи, череп, прободен от кама. Много я харесвам. И най-новата ми гривна, разбира се, която най-много харесвам, защото е най-нова. Всяка най-нова е най-красива. За всичко се отнася. При мен мисля, че е страхотна. Стои много красиво. Разкошна е. Така. Сега преминаваме към часовниците. Така, като гледам повече си часовници, явно съм загубила някъде, защото тук има адски малко. По принцип имам адски много часовници. Тази е реплика на Versace. А има още една гривничка. Злото ви още две има даже. Тази е реплика на Tory Burch, кожена, с регулируема закопчалка. Още една с шипове, която по принцип съм ползвала не като гривна, а като нашийник на моето кученце. Той беше много малък и това нещо по този начин на втората закопчалка му ставаше като нашийник. Намерих си една интересна обичка, която сигурно ще искате да видите. Тя представлява звездичка и сребърно крилце. На ухото стои по този начин. Ето тук. Едно часовниче, дето в момента ми отива доста на брехите. Отново реплика на Армани. Този път. Както знаете, само реплики си купувам, оригинални не си купувам. Много харесвам бели часовници. Този е много сладък, заради червените устнички най-вече. Винаги го носи с червено сърдило. Този ми е много любим, защото е много изчистен и същевременно това е ефектен. Един, който е реплика на Gucci, предполагам, заради линиите вътре. Те са зелено и червено, както е точно Gucci. Той е златен, в смисъл златист цвят, но може би по-медно златист, не точно златно златист. И този, който в момента най-много ми харесва, той е огромен. Мисля, че е мъжки, но не съм сигурна. Има много красиви кристали, които падат навсякъде, когато се мести часовника. И така, мисля, че това е общо взето. По принцип, както ви казах, имам много часовници. Просто не знам къде са в момента, не знам защо ги няма даже. Най-вероятно някъде съм ги прибрала, понеже не ги нося. Така, надявам се да са ви харесали нещата, дето видяхте. Сабскрайбвайте и ви обичам!